Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлита и в това клипче, както сте разбрали от самото заглавие, то е на тема "Напишете долу в коментарите". Та искам да ми напишете долу в коментарите идеи за някакви клипчета. И също така мога да направя клипче, в което показвам новите ми попълнения в моята колекция от продукти за устни. Затова, ако сте съгласни, напишете долу в коментарите. И да, също така искам да се извиня, че почти във всяко мое клипче показвам продукти за устни, но просто си мисля, че имам мания към тях, защото аз много обичам балсамчета и гланцови за устни. Да, също така искам да се извиня, че от доста дълго време не съм снимала видеа, но просто аз завърших 4-ти клас и просто преди да го завърша имах матури и наистина доста учих за тях. И просто нямах никакво време да снимам видеа, но сега имам, затова просто пишете долу в коментарите. Да, ако ви е харесал клипчето ми, дайте палче нагоре и се абонирайте за моят канал. Да, чао хора, ще се видим скоро!